Добър ден, уважаеми зрители на Военния телевизионен канал. Вие сте с предаването Скритата история на България. Аз съм Янко Гочев, историк, автор и водещ на това историческо предаване. Темата ни за днес ще бъде Балканския съюз от 1912 година, Русофилския път към националната катастрофа от 1913 година. Тази тема ни връща назад във времето, във връзка с събитията от лятото на 1913 година, когато избухва така наречената междусъюзническа война. Втората от поредицата три войни за национално обединение в периода от 1912 до 1918 година, чиято цел е създаването на така наречената целокупна България и национално обединение на всички българи, живеещи на Балканския полуостров. Налагането на военния път за решаването на националния въпрос на българския народ е закономерна последица от неговото развитие в първото десетилетие на 20 век. Първото десетилетие всъщност от тази епоха, може да се каже, е златния период в историята на България през 20 век, тъй като България по това време е икономически, политически и военен лидер на Балканския полуостров, което е един феномен, тъй като България, както много добре знаем, последно от всички балкански държави се освобождава, но изминава бурен период на модернизация и създаването на собствена национална държава и изграждането на силна войска, която към 1912 година, след проведени успешни реформи, резултат от политиката на поредица от български правителства, започнала още от времето на Стефан Стамболов, създава най-силната армия на Балканския полуостров. Всъщност, избора на българските управници да решат националния въпрос на българския народ и въобще на Балканите е закономерна последица, както казах, от развитието на този въпрос в предходните десетилетия. От една страна, първият фактор, който налага неизбежно военния път за решаването на националния въпрос, е провала на реформите, предписани на Османската империя от великите сили по Берлинския договор, по неговите членове 23 и 62. Така или иначе, поредицата от реформи, които са наложени на Османската империя, като започнем от Пазарските реформи от 1902 година, след това Мирчевските реформи от 1903-1908 година се провалят. Малка промяна в обстановката на Балканите възниква през лято на 1908 година с избухването на Младотурската революция, която дава кратък период на експеримента на младотурците по изграждането на конституционно управление, но техният поврат в политиката по национални въпроси, това число и спрямо българите, населящи в мнозинството от населението европейските владения на Османската империя в този период, води до реакция от страна на българските управници и останалите балкански държави, тъй като опасенията в София са, че тази политика, насочена към физическо изтребление на българския народ, фактически ще елиминира окончателно българите и решаването на националния въпрос, това число създаването на целокупна България ще се окаже в един определен момент неизбежно. Други събития, които ускоряват създаването на Балканския съюз, е избухването през есента на 1911 година на Итало-турската война, наречена още Триполитанска. В крайна сметка, под влияние също така и на революционното движение, оглавено от ВМРО на Балканския полуостров, което така или иначе чрез поредицата от въстание не успява да издейства, както е предвидено по неговия устав, така наречената автономия за българите в Македония и Одринско, българските управници решават да изберат пътя на войната. От 1911 година на власт в София е русофилско правителство с министър-председател Иван Гешов. Той е коалиционно в състав от Русофилската народна партия и още по-крайната Русофилска прогресивно-либерална партия с шеф доктор Стоян Данев. Това русофилско правителство започва дипломатическата подготовка за създаването на Балканския съюз. България е инициатора за създаването на Балканския съюз и след поредица от договори, които сключва с по-отделно с Сърбия, с Гърция и с Черна гора, към лятото и есента, ранната есен на 1912 година, Балканския съюз е вече исторически факт. Този Балкански съюз, темата всъщност за неговото създаване, последвалата вече Балканска война, е добре получена в българската историография. Още в периода на неговото съществуване, т.е. периода на войните, а и след това. От гледна точка на военните аспекти на Балканската война и последвалата междусъюзническа война, можем да посочим изследванията като изключително важни и до днес, без да са изгубили своята научна стойност, на двама български офицери.
От една страна това е полковник Александър Ганчев, който през 1940 година издава труда си за Междусъюзническата война. През 2017 година неговият труд е преиздаден. Това е новото издание на труда на полковник Александър Ганчев за Междусъюзническата война. Другия важен автор е полковник Атанас Христов, който малко по-рано, още през 20-те години, издава също собствен труд за Балканската война. Отделни български офицери, в това число също са писали по темата, в това число командващия Втора армия, генерал Никола Иванов, майор Петър Дървенгов, началник на Македоно-Одринското опълчение, два тома посвещава на неговата история. От гледна точка на военните аспекти липсва цялостен труд в по-ново време, а към тях трябва да добавим обстоятелството, че Военно-историческата комисия не успява да довърши своята работа. През 1941 година тя издава тома за Междусъюзническата война, но той обхваща период от време до 21 юни 1913 година. Така че осветляването от чисто военна гледна точка на Междусъюзническата война е предмет на бъдещи исторически проучвания на нашите историци. По отношение на дипломатическите аспекти на Междусъюзническата война има доста трудове, които и до днес имат важна стойност. На първо място ще посоча тази книга от 2009 година, сборник с документи за българо-сръбските отношения, сръбските коварства и интриги. Много важен сборник за дълъг период от време, който обхваща и който изцяло осветлява коварната антибългарска политика на Сърбия, изцяло насочена срещу създаването на целокупна България и интересите на българския народ. Една важна книга в през 1915 година издава Ганчо Ценов, тя е озаглавена «Русия и завоевателните стремежи на сърбите». Тази книга има няколко издания и е изключително важна, тъй като осветлява не само Междусъюзническата война и предходните събития, свързани с опити на българите да се обединят, това число и сръбската политика. Тук можем да допълним някои важни изследвания на митрополит Методий Кусев, например, който през 1914 година издава своя забележителен труд «Погрома на България». Други важни изследвания са на Асен Кермекчиев, който разобличава митологемите на русофилска основа, създадени от министър-председателя още през 1914 година Иван Гешов за така нареченото престъпно безумие. Също така, от чуждите автори не можем да пропуснем два много важни изследователи на темата за Междусъюзническата война. Това е чеха Владимир Сис и швейцарят Луея, който между прочим е български офицер. Чеха Владимир Сис има дневник, посветен на балканските войни, който е публикуван за първ път през 2005 година, за съжаление, на български език. Луея, автор на една забележителна книга, издадена през есента на 1913 година, наречена «Про България». Така или иначе, в крайна сметка, от гледна точка на темата, която сме избрали за днес, много важно е да се осветлят българо-сръбските отношения. Гост на днешното предаване е адвокат Станислав Станев, с който ще се опитаме да изясним юридическите аспекти на двустранните българо-сръбски отношения. Здравейте, господин Станев. Здравейте, господин Гочев. Много ми е приятно. Аз вземам повод от края на вашето изложение, за да покажа тази изключителна книга «Про България» на Луиер. Така с огромно удоволствие и гордост мога да кажа, че ние с двамата с вас сме в основата на нейното издаване, заедно с двама изключителни млади българи, които я преведоха доброволно. Интересно да се отбележи, когато говорим за тези исторически събития, които имате предвид, че тази книга, която е написана с едно изключително уважение към България, 105 години българската историография се страхуваше да я види. Тази книга я нямаше на български език, ако не бяха усилията на тези двама прекрасни млади българи и вие като да. Автор на предговора, най-вероятно щеше да измине още известно време преди тя да стане достъпна за хората в България. Много работи могат да се кажат по въпроса, но мисля, че бихме могли да влезем по прекрасен начин в темата за Междусъюзническата война, защото знаете изключително често тази, как да кажа, голяма рана в този исторически период на България се използва да се говори кой е бил виновен и как, разбира се, винаги България е била виновна. Ето аз искам тук да ви зачита един пасаж, който се намира 8-ма страница, в който Луиер съобщава на 16
Предните български редици заловиха сръбски шпионин, пренасящ важни документи, измежду които се намираше наред с други възвания на сръбския крал към неговите войски. Ето е пълният превод на този документ, който представлява най-убедителното доказателство, което можем да посочим в полза на България. Няма да чета документа, но документът е указа, с който сръбския крал обявява война на България. И сега ще направя една малка провокация. На 16-ти този документ е заловен. Разбирате, че в онзи исторически момент не е имало Google, не е имало електронна поща, не е имало факс, не е имало бързи пощи и така нататък. Това означава, че документът е създаден много преди 16-ти и ако питате кой е виновен за тази война, както може би ще стане ясно по-нататък в хода на предаването, виновен е този, който е подготвил, а не този, който е бранил правото и справедливостта. Точно. А нека да се спрем на грешките, които, за съжаление, българската дипломация допуска при сключването на договорите с Сърбия, създаващи ядрото на Балканския съюз. Какви грешки, конкретно, какви грешки са допуснати според вас? Значи, грешките са многобройни. Започваме от генезиса на грешките. Аз лично така препускайки из историята, нали, нямам както вас, за мое съжаление, нямам както вас и историческо образование и не работя толкова прецизно с този инструментариум, но на мен ми е направило впечатление, че във всеки един момент, в който българската дипломация се е водила от хора, които симпатизират на чужда държава повече, отколкото да обичат собствената си, винаги се е преживявал крах. Можем да посочим като основни моменти грешки, начина по който са проведени преговорите, дележа на Македония, точно, ако щете, и изключително нелепото, ако щете от историческа гледна точка, което към този момент не е било история, а е било съвремие, решение да се предложи арбитраж, да се предвиди в случай на спор, руският император да бъде арбитър на споровете. Само така ще обърна внимание, че към този исторически период относително пресни са били спомените на българите за множеството злини, които руската външна политика е направила на българите, особено в Македония. Нали, като започнем, той не започва оттам, но спомням си от на времето от моето прохождане в историческото море, хайде така да го кажа, Фирмиляновия въпрос и така нататък. Друг изключително важен въпрос, който мисля, че до голяма степен би могъл да бъде актуален и към днешна дата. Тогавашната българска дипломация някакси не регистрира албанската общност, огромна част, огромна като население албанска общност, един народ, който очевидно съществува, който е достатъчно вече силен да заяви своето собствено национално достоинство и желание за самостоятелност, ако щете. И не на последно място, аз припомням един малко известен факт, който ми попадна случайно, че след едно от албанските въстания, един от лидерите на тогавашните политически, пък и военни, така да го кажем, макар да не са имали все още армия на албанците, иска среща с български дипломатически агент в Скопие и му казва: вижте, на тази територия на Македония живеем само ние и вие. Аз мисля, както каза той, че е най-справедливо да измислим някакъв механизъм, по който нашите два народа да могат да живеят съвместно и да се управляват съответно съвместно по някакъв начин. Така или иначе, за огромно съжаление, нашата дипломация въобще не регистрира това, въпреки че имало... Албанците. Да, албанците, да, не ги регистрира, въпреки че имало подадена ръка от страна на албанците, което очевидно се оказва една тежка грешка, защото този фактор в един бъдещ момент би могъл да бъде от полза на България, още повече, че всички знаем, че като изключим отделни криминални актове, до голяма степен албанския народ винаги е бил или неутрално, или положително настроен към България. Така или иначе, друг аспект, който вие може би можете да развиете по-добре, е грешката, която се допуска по начина, по който се водят бойните действия. България добронамерено имате предвид военните споразумения, военните споразумения, да, пък и последващия ход на войната оставя на Сърбия да навлезе с войска на едно място, където, както е казал по-късно един османски държавник, там сърби никакви няма. Да. И да завладее, като може би нашите дипломати, нашите военни и така нататък са имали един идеалистичен поглед към нашия съсед, вярвайки, че те се борят за същото, за което и ние, а именно за справедливост. И малко по-късно това нещо, за съжаление, се оказва, че не е правилно. И тук, нали, за да завърша тая част от изложението,
Тук мога да направя една препратка към Охридско-Дебърското въстание, което се случва малко по-късно, и мисля, че оттам по прекрасен начин се визуализира пропуска с албанците, пропуска да се влезе в контакт с албанците, защото именно това Охридско-Дебърско въстание, което то, макар и на не толкова голяма територия, както други въстания, то е много по-успешно, и мога да кажа, че то е българо-албанско въстание, което, при което албанците дори са помогнали след това на българите, бягайки са отворили коридори през Албания, за да може българското население, което иска да се оттегли, да избегне зверствата на сърбите. Да, тоест, ако подредим грешките, всъщност, според мен, би трябвало най-напред да тръгнем от фундаменталната, основната грешка, че България се отказва от последователната политика, която е следвала години наред още от времето на управлението в Стамболов, да поддържа целостта на Македония, включително да защитава идеята за автономия на Македония по линия на църквите, училищата и укрепването на екзархията срещу активизиралите се сръбска и гръцка пропаганда, и възприема изцяло антибългарската идея по руски внушения за дележ на Македония на две зони. Едната спорна, а другата безспорна. Това е първата фундаментална грешка. По-нататък руски арбитраж, казвате. Втората грешка. Всъщност, вие сте юрист. Какво точно разбираме под арбитраж в случай? Как са го предвиждали този арбитраж за Македония? И то руски император да бъде арбитър по руски император, българско-сръбски спор. В случай на спор по отношение на това, кой образно казано е заслужил повече безспорната зона в Македония, е трябвало да отсъди по някакви критерии, които биха били евентуално в собствената му глава. Както сполучливо съм чувал от вас да казвате, то не е имало правила. Всичко е било оставено на държавата, като тогавашното наивна романтичност на българските политици е карала да вярва, че Русия щяла да отсъди в полза на България, което бих казал, че е била една дипломатическа слепота, защото политиката... Септорософилство, както го казваме. Не то ли косил го нарече така. Точно така. Което, защото политиката през това време, както казвам, ние гледаме от гледна точка на историята, но тогава това нещо е било актуално и реално, та хората са виждали с очите си и са изживявали начините, по който руските великодържавни интереси са заставали против българските в Македония. Точно така, да. Така че избора първо на арбитър, нали, въвеждането на арбитражна клауза само по себе си е странно, а избора на арбитър, който вероятно, както се оказа в последица, не би застанал на страната на справедливостта, обективността и не би отсъдил както следва, показва и... Една голяма грешка. Всъщност, в подкрепа на това, което казвате, ние имаме достатъчно факти. Преди 1912 година, че руски император, ако въобще разглежда балканските въпроси, изцяло е пристрастен и заема просхъпска страна. И тук може много документи да цитираме. Примерно, на плана Татищев за от 1890 година за отказ на Русия от създаването на целокупна България. Изобщо е написано от самия руски журналист, политик и дипломат Сергей Татищев. Няма да го цитирам, тъй като нямаме много време. Дневника на граф Ламсдорф в 1891 година, руския външен министър, изрично е посочено, че в интерес на Русия е създаването на силна Сърбия и Гърция, съответно и слаба България. По отношение на революционното движение, ако разгледаме, Стефан Аврамов в неговата много важна книга «Революционното движение в Азот и поречието» цитира един много, много интересен епизод след 1903 година, свързан с активизирането на сръбската пропаганда, когато български четници са били пленени от сърбите и са заведени на една поляна, където са подложени на усилена агитация от страна на сърбо-шовинисти в присъствието на руския консул. И тогава ще цитирам какво казва един от пленените български четници. Той казва така: аз имах силна вера на руския консул и очаквах той да ме запита, да мога да разменим мисли с него. Обаче в последствие разбрах, че всичко е излишно. Даде се думата на руския консул, който, между другото, каза, че на Балканите има само едно славянско племе, сръбското, че то трябва да владее Балканите и че Македония е чисто сръбска страна и че между сърби и македонци няма никаква разлика. А колкото се отнася до българите, те са от татарско произхождение, от ордата на Чингис Хан. Така, по-нататък. Когато българите го репликират съответно и казват, че са четниците, става дума, са българи от Македония, много интересно е как реагира този руски консул.
Силно нервиран от дързостта на този доблестен българин, руският консул завърши с думите: волята на царя Николая е да бъдете сърби. Тропна с махмузите, каза куп нецензурни думи, дуряк и прочие, след което се оттегли. Тоест, руската политика, тя е просръбска в този период, и това е много тежка грешка на руската българска дипломация, че на руския император е възложена такава роля. А вие посочихте правило наистина, че и за албанците, те изцяло са пренебрегнати. Всъщност тук пък е възприета русофилската гледна точка по отношение на албанците, която счита, че те са един нежизнеспособен народ и нямат възможности по това време да създадат собствена държава. Тоест, техните земи трябва да бъдат поделени. А всъщност, целите на Сърбия какви са според вас? Защо е обособена тази спорна, условно казано, зона? Тя не е сръбска, между прочим, независимо, че е спорна. Значи, вижте, те целите на Сърбия са известни още от 19 век, говоря за великодържавните цели. Начертанието. Те си имат един план, който гледа на юг и може би съвсем леко на югоизток, посока Солун, което означава, че всичко по този вектор изключва всичко различно от Сърбия. Тоест, реално погледното, те не са гледали на Македония никога по друг начин. И тук ще ви обърна внимание на поведението на сръбския престолонаследник, който като влиза в Скопие, посрещнат от местните българи, и които наивно го възприемат като съюзник-освободител, който зашливява на българката Васка Зойчева Шамар, защото момичето имало дързостта да му каже, че е българка. Нали? Разберете, децата говорят точно така, както чувстват. Между другото, много, много такива примери има, които... И оттам стихотворението на Иван Вазов, Паща си ти се появява. Да. Между другото, сигурно не знам дали нашите зрители знаят, но в последствие се опитват да издирят бащата, да се опитват да платят със сръбско злато, да каже, че това нещо не е вярно. За да се прекрие случая, тъй като е скандален. Но се оказва, че достоинството на българина струва много повече от сръбското злато, макар и това да няма пряко отношение, но това показва всъщност какви са намеренията на Сърбия, какви са били, какви завоеватели към Македония. Точно това, че са изправа албанците. На тях им трябва Северна Албания, за да се достигнат до излаза на Дритическо море. Има ли някакви юридически аргументи според вас Сърбия, за да настоява за неизпълнение, както го и правя, между впрочем, на своите задължения спрямо България в хода на войната? Значи, как считате? Аз лично първо започвам от там, че не само руската, но и сръбската дума, така ще перифразирам, някой казва, че не струва хартията, на която е написано, но аз обичам да казвам, че не струва мастилото, с което е изцапана хартията на подписите. Всеизвестен факт е, че България поема ангажимент да мобилизира поне 200 000 човека, а Сърбия поне по военната конвенция. По военната конвенция поне 150 000 човека. Точно така. Което тъй като Сърбия мобилизира по-голям брой хора, в последствие те го използват като аргумент, за да кажат, ето вижте, нали, ние добавихме повече. Само, ние мобилизираме 600 хиляди. Да, ние мобилизираме, дори над 600 хиляди. 606 хиляди човека, но три пъти повече. Да. И искам да ви кажа, че тази три пъти по-голяма мобилизация води до успеха в цялостната война, защото сърбите имат две големи, те не са и кой знае колко големи сражения на фона на това, което е се наложило да направи българската армия, при Битоля и при Куманово. Като те дори до ден днешен обичат да се хвалят с тези. При Куманово имат издигнат един голям паметник, Зебърняк му казват. Но нали разбирате, че ако османската армия беше свободна, т.е. не беше ангажирана с сериозната мобилизация на българските сили, там въобще нямаше да можем да говорим за каквито и да било сръбски победи. И тук не бива да забравяме следващия момент, че във всеки един момент, в който сръбските сили действат, във всеки един момент в тила на османските части има чети, както се е казвало тогава, на ВМО, това са чети, които разстройват бойния ред, разстройват снабдяването и до голяма степен помагат. Тоест не е да уточним, не е само Седма руска дивизия, която за съжаление по военните споразумения само тя е допусната да действа в Македония, и това не е в интерес на България, а и четите на ВМРО. Те участват в освобождението на своя роден край. Точно така, това са хора, които се намират у дома си, добре са обучени, с боен опит и много добре знаят какво и как да направят, за да може да постигат максимален успех. Аз, между другото, тук ще си позволя да направя една проекция към наши дни. Знаете, аз така често ходя в Македония, често ми се е случвало, когато говоря с местни хора с българска идентичност, когато говорим за грешките от историята, те все още споменават тази грешка, че по време на Балканската война армията, която е влязла, не е българската, а сръбската.
Да. Те го отчитат това нещо, което ние, за съжаление, в нашата историография не го отчитаме, но, както казваше един голям професор, който, за съжаление, вече не е сред нас, в България науката, за съжаление, история не е наука, а е идеологическа дисциплина, която се ползва за пропаганда, а в случая пропагандата стои далеч от истината. Да, какви? А вече във фона на войната, според вас, как се изпълнява тези? Ние някои неща казахме, но все пак, ако може да добавите още нещо. От сръбска страна какво се предприема и от наша страна? Има ли нарушение от наша страна? От наша страна няма абсолютно никакво нарушение. Така. А сръбските, нали, ние можем да изборим цял букет от техни нарушения. Да, от техни нарушения, които са толкова фрапантни, както ви казах, те са едно от големите доказателства, че сърбите не държат на дадената дума, когато е по отношение на нас. Аз ще ви дам, защото, нали, предполагам, че времето ни е малко, но ще ви дам един много интересен пример. Когато Шукри Паша се предава в Одрин, той се предава на бъдещия генерал Генко Мархолев, на който предава сабята си. Да. След което той коректно го изпраща в тази част от Одрин, която е на нашите съюзници сърбите. Те го хващат човека, снимат го като панаирджийска мечка и казват: ами ние пледихме Шукри Пашата, се налага пашата после да дава специално изявление на кого се е предал. Ами какво да ви кажа, това са сърбите. Това са, да. А в случая ние говорим за съюзници разбойници през 13-та война. Те основно сърби и гърци. А те предприемали ли са някакви действия в хода на война зад наш гръб, за да се обединят? Ами, и на каква основа? Като хванете май месец, когато, нали, се водят преговорите в Лондон, знаете, мисля, че 2 дни по-късно се подписва военната конвенция, което означава, точно, че така, те 19 вече, май. На 19 май те вече са се подготвили да ни нападнат. Точно така, да. И вижте, една конвенция не се подписва след един час, дори след един ден на разговор. Тя е дълго подготвена. Това най-вероятно означава, че в хода на войната, точно така, да, в хода на войната, тези хора вече са се готвили как да изменят на дадената дума. Точно така. Тоест, на 19 май, 2 дена след Лондонския мирен договор, сърби и гърци, бъдещи наши, за съжаление, съюзници, разбойници, се обединяват в съюзен договор, основан на принципа на фактическата окупация и обща граница, чрез недопускане на България в Македония, плюс военната конвенция, която сключват в същия ден, с което те фактически подготвят бъдещата междусъюзническа война. Всъщност, 19 май, сърби и гърци погребват юридически действащия Балкански съюз, а не България. И войната, в крайна сметка, е подготвена вече през следващото правителство на Стоян Данев. Да, и ако ми позволите накратко да резюмирам. Накрая, да. Да, накрая да резюмирам чисто юридически. Значи, кой е виновен за междусъюзническата война? Ако говорим за вина на България, вината на България е нейната наивност и нейната добронамереност. А ако говорим за отгледна точка на правото, кой е виновен? Ами знаете ли, колкото и да са искали ревизия, той международният договор се ревизира с друг международен точно договор, така, а не с изявление. Точно. И когато започва това, което когато започва действията на българските части, какво имаме? Имаме на една територия, която дори сърбите са признавали за безспорна, завзета от сръбска армия, която пред очите на българите, на българската армия, измъчва българи. Еми, извинявайте, какво да направи? Да, всъщност това спомена точно и Чеха Владимир Сис, който казва по отношение на въпроса за вината: не търсете виновника в София, а в Петербург и в Белград. Благодаря ви, господин Станев. А това беше за днес епизод от предаването Скритата история на България. Гледайте ни всеки вторник от 17:30 часа. Желая ви приятна вечер.